Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре времето ще е слънчево, ще духа слаб вятър от севера, температурите ще са минимална минус 9 градуса, максимална около 0. В четвъртък отново ще е слънчево, вятърът ще е тих от юг, температурите сутринта ще са около минус 8 градуса, през деня ще достигнат до 4 градуса. В петък времето ще е почти без промяна, ще е слънчево с температури от минус 6 до плюс 4 градуса и лек вятър от изток-североизток.